Макар и много да исках това да се случи, сега разбирам, че предизвикателството е много голямо. Надявам се да заслужим доверието на всички, които ни го дадоха предварително. Благодаря ви. Искам да предоставя микрофона и на госпожа Великова, директор на Русенската художествена галерия, тъй както тя предостави тези прекрасни шедьоври за събитието тази вечер. Тези картини, които се намират в наша галерия, това е собственост не са не само на галерия, те са собственост на целия град Русе, на всички русенци и гости. И за това мисля, че те трябва да бъдат видяни повече от повечето хора. Но първо все пак искам да поздравя собственици и организатори на това събитие, на това галерийно ново пространство, което абсолютно, нали, за мен уникално в нашия град няма. Значи имаме галерия, в която трябва да имаш смелостта да отидеш през зимните месеци. Затова с удоволствие предоставях и ние сме сигурни, че те тук ще бъдат пазени. И точно днес говорихме вече на пресконференция как художници от 70-те, 80-те и от по-ранее, от начало на века, успяха да запазят духът на Руси, да го така припуснат през душата, през сърцета, след това да го така хвърлят на платното, да го зафиксират и след това вече да предадат на нас почти чрез 100 години. Но тези картини много добре потвърждават вече визуално думите на Росито, която написала в книги, които прочел Илия. И за това, нали, хубаво да има и такава приемственост. И днеска също казах на пресконференция, че много добре, че не само и посетителите, зрители да видят тези картини и да ги сравняват с картини на наши съвременни русински художници. Но сега и самите художници, живи участници, и те могат да направят, нали, така едно сравнение с собствени картини, с картини на тези автори, които абсолютно с безкрайно, нали, чувство на проникновение в най-обикновени, такива известни и много добре познати къщи, някакви улички, кътчета на Руси и да, нали, успели така да ни завладее сърцата, че вече една година с тази изложба, това е мобилна изложба, пътуваме, нали, в други градове. Заповядайте, гледайте, не знам, тя